Елдом Инвест, водещ български производител на уреди за дома, отбелязва 35-годишен юбилей. Като част от дългосрочната си инвестиционна програма тази година компания да вложи над 8 милиона лева за модернизация на трите си завода във Варна. В отговор на повишеното търсене беше отвоен производствения капацитет за бойлери и буферни съдове, работещи с възобновяеми енергийни източници. Днес уредите Елдом са символ на надежност и висока енергийна ефективност и работят в над 5 милиона домакинства в България и 35 държави по света. През годините Елдом Инвест се утвърди като екологично отговорна компания. До края на годината продължава националната екоинициатива «Вие купувате уред Елдом, заедно засаждаме дърво». След три залесителни акции бяха засадени 33 декара гори. При поредната на 29 октомври край Божурище бяха засадени 3000 фиданки черен бор. През ноември престоят още залесителни акции по създаване на нови Елдом гори в страната.